Здравейте! В следващите минути ви предлагам мисловен модел, който нарекох прекрасна медитация. Този модел е за тези, които се чувстват отчаяни, в стрес, страх и апатия. Повтаряйте след мен, като стимулирате точките от схемата с леко потупване. Последователността на точките, която трябва да спазвате, е от началото на веждата, слепоочието, под окото, ключицата и най-накрая хванете китката. И така, вече сме готови. Дишайте дълбоко и издишайте.